че почти невъзможно да превърнат това нещо в парк. Стана чудото. Хората бяха в ръките, използваха ги, като ти не им се вярваше, защото... Бутърска. Паре. Здравейте, твичери! Днес ще ходим по софийските канали и ще разберете дали тези канали всъщност не са реки и дали това не може да стане като каналите в Амстердам, защото ще ви запозная с човек, който вече е задействал това нещо и дали наистина реално ще може да се случи, ще видите на края на клипа, така че останете, не пропускайте секунда от това видео, което ще обикаляме вътре в София, да търсим пастърви, да търсим нови места в града с риби и да обединим усилия с това сдружение, което иска да направи тези канали, да ги направи страхотно място за отдих на софианци и те да се гордеят с това, както е в Амстердам, примерно, или както е в Румъния. Защото в Румъния има стритфишинг състезания, а тук всички гледаме с погнуса на тези канали, а това може да се окаже едно страхотно място за релакс. Хайде да видим дали това наистина е възможно и какво ще ни каже човека и дали може да се случи. Ай! Тукът не ме да пипни! Да рано е, нали? Абе, не знам кой ми е разправа. Еква голема пастърва, човек, и никой не мога да извади. Ма какво има там? Има една пастърва тук. Колко е голям? Не, бачика на 2 кила, над 2 кила. Над 2 кила, стига, верно ли? И уния Марто, тия юмъчата, ме те на 0-10 влакно и тя как им удари. И къс, влиза не, под плочите. Не, под плочите си, добре. Ага, ма на стръв и с плетено се я провали и с 0-50 и не ста. Удра, обаче то, като фани дърпара, влиза пари на брега. Да, а тя голема? Малка. Тя голема, ти видя ли? Да. Колко е така? Абе, такова нещо бе, 2 кг. 60-70 сантиметра. Абе, над 50 сантиметра. Ма, Балканс? Кой знае кой е? Бе, аз нали фащах, къде беше миналата година, е тук. 44 сантиметра, ама те после я извадих. Хванахме първата рибка на класика. Ето е първата риба. Тук беше голяма риба. Голяма риба. За тая река това е голяма риба. Дано не се отключи да мога да ви я покажа. Така колкото предишни. Много приятна рибка. Хоп, укачи се. Ей! А удари е на ето воблер. Много голям красавец. Чайте поне да заснема воблера, на който удари. Тук още едно бейби тролче последва до краката ми, хора. Сега ще се пробвам да го хвана. Щом воблера бие на другата страна, значи трябва да го изкривите леко на срещуположната халката с клещи. В този воблер в този случай става и с ръка, за да може да играе както трябва. Ох, ето! Ей! Настроихме воблера и рибката удари. Закачи се и се откачи. Значи някой път така се случва при удар в това, ви се разстройва воблера. Ако бие наляво, вие врътвате ето тая халкичка тука надясно и обратно. И воблера влиза в ритъм и лови, и лови. Но жалко, че се откачи рибето, беше хубаво. Ето. Този път го хванахме, воблерчето лови. Изи. Просто в случая искаха някаква по-малка примамка, а това ми е най-малкото. То прилича на хъмбечето и е най-дребното и с него се получиха нещата. 2 от 2.
успях да хвана тази, която миналия път избяга, сега да видим дали ще мога да я дигна. Не ме питайте, що снимам с телефона, защото... Пичо, супер рибка на новия Trollfun SP. Е, за тия куки е перфектно. Последния път, като бях тука, съм си изгубил цяла кутийка с 7 батерии. 3 за GoPro 9 и 4 за GoPro 8. 3 от тях бяха китайски, но все пак голяма беда. И сега тука не ми работи. Нямам камера, а пък хващам риба след риба. Едно малко пастървенце. Преди малко изтървах една, но нямаше как да се види нито удара, нито как я изтървавам. Голяма града, сега съм по стъпките, дето бях миналия път, но никъде не намирам кутийката. Валяло е дъжд, но се надявам батериите, предполагам и нямам нищо, но дано да си ги намеря. Че голяма града, трябва да влезна 100-200 лева за батерии минимум, за да продължа да снимам клипове. Пожелайте ми успех, поне имам 4 риби до момента, тествам това ново воблерче черния цвят. Много обичам да лова на цветове, които всички подценяват. Обикновено те се оказват най-ловисти, защото пастървите изобщо не се ги виждат. Малко трудно и да снимам и да ловя с една ръка, но ми се получава горе-долу. Направо се купърдисват гол след гол. Е, не, пичове, Иво Кисьовски сами се обади и тък хора и тъкмо му се оплаквах, че никъде ги няма, са паднали някъде по шумата и се бях отказал, само си лових и тръгнах насами. Ето ги, ето ги тук. Влажно е. Направо са си не са непокътнати. Повалял ги е малко, но мисля, че ще оцелеят, пичове. Да, валял ги е дъжда, но кутийката все пак си е свършила работата, но са бая влажни. Е, не са 7, излъгал съм ви. 5, 2 големи, те само те я струват 100 лева, 2 оригинални, значи всъщност само едната е китайска. Сега ще ги подсушиш, си ги сложа в джобовете, мисията е изпълнена. Е, Кисьовски ми е на късмет, не стига, че не сме капо с него всеки път, ми си ги намерих. Другия късметлия ми е Март, не, той ми ги намира нещата. Ударете един лайк за тия батерии. На Вани в воблера хванах едно рибенце. Е важно за всяка ситуация да си има воблер. Ето, примерно, на предишните няколко места само Trollfun ги разбиваше. Тук пак имах на Trollfun, но се откачи, защото рибата трябва да се дигне повече, за да го хване. А този е тежък и реже течението. Той така се казва стрим кътър това воблерче и той е за мега силно течение, в което другите воблери се провалят. Но аз по такива места рядко ловя, затова почти не го използвам, но тук ми свърши работа. Продължавам. Трябва да преброиме точно колко реки минават, идват отгоре от Витоша и минават през София и стават да стрият виши. Тук вече сме в някакъв частен имот, ама минахме под земята. Дай се да пробва и там, ако няма риба, някакви чините да няма. Вижте какво се получи. Тук не си виждал как минаваш над моста някаква риба или нещо, никога? Ами, към някакви години, един от ушкарите твърдеше, че е видял рибка тук, че е видял. Да. И другите му се смееха. Има риби нагоре, има там, зад Парадайз. Ние сме хващали, ама тук на това място никога не сме стигали да го видим. Иначе тия реки слизат от Витоша. Правиме второ за рибяване, но сме заснели човека, който изяде рибите. Се надяваме, че втория път ще може да ги опазим. Люлей, те са топалки. Само сивени ли си взимат? Да. Не взе ли американка? Изпълнявам. Верно. С подход трябва, бе. Абе, ето бе, гледай сега. Ух, ух! С стил трябва, бе. 10-15 минути след като пуснахме рибите, вече са активни и гонят. На следващата сутрин идваме да проверим какво е станало с сивените, дали са изловени сутринта потъмно или са избягали на някъде. Да видим дали ще хванеме някой сивен тук до Twitch Fishing Shop. Стрит фишинга продължава близо до магазина. Периодично зарибяваме, някой ни ги изяжда, но един път го хванахме. Ето да видите кой ни лови рибите. Сега ще хова го питам. Наджва, какво търси на Вира? Пускал ли е нещо?
Абе, братле, ти ли излови рибите? Ние си чуваме къде са отишли рибите. Не се прави, че за първи път идваш. Изобщо не се прави. Значи ние зарибяваме тук, нарочно пускаме рибите и ги излагаш и после чуваме какво се случва. Май вчера ми казаха, че тук е имало. Абе, казаха ти. Не се прави, че вчера си ти казали, бе. Смешко. Ще го фанем и втори път. Тук ще оплаших голяма риба, хора, точно там имаше една сянка. Сега ще видим дали ще успеем да я хванем. Много пък GoPro-то ви не бачка. Хванах я, хора, хванах я. Хванах. Само да видим какво е бито. Казах ви, че има. Малко ми е трудно да се снимаме тук. И може да я изпуснем, да? Хубава риба. Това е поне 300 грама. Е, няма такъв кеф, само я видях. Хайде да освобождаваме преди да ни е видял някой. Купър висахме, открихме сезона на стритфишинга, хора. Хванах още една риба, аз си помислих, че това е американката, всъщност която си почива преди малко, дето я пуснаха, то се оказа, че това е сивен, съвсем друга риба. Метнах и силикона, е така, викам, чай ще я фана втори път. Хванах я, викам, а това е същата американка, а то се оказа сивен, друг подвид на пастървата. Страшен кеф, страшен кеф. За съжаление, най-стария бистрички корморан не видя как пускам рибата и сега ще каже на другите и Вира ще приключи. Както всяка година, тък му се завъди нещо, падна нещо отгоре, изтече някое балканче, американче от зарибяванията и надушват го тук, че има риба и го приключвате, дори даже не си правят труда да го фащат с въдица, да си правят кефа. Еми заграждат с мрежи с от единия край и от другия и така излагат рибата. Се опитам да си намеря свободно време, да отида след обяда и вечерта, когато се предполага, че ще направя това нещо, да се видя дали ще мога да ги хвана. Но ако се обада на Яра или на полицията, че се пускат мрежи в центъра на София, по-скоро ще изпратят линейка да ме приберат мене, а не тях. Няма да им повярва никой. Много тъпо стана с тия риби, защото със сигурност сега тия ще ги унищожат както всяка година. Всяка година от пролета от Витоша слизат някакви риби, правят се зарибяване по европрограми насам натам. Дъжда сваля някакви риби, слиза тук в градската среда и кормораните ги зарибяват. Сега ще направим пробив от другата страна на тунела, да видим оттам какво ще излезе, защото от тази страна, която я не мога да касна до следващия, да видим там какви риби има. Хайде, скачаме в тунела. Бих се като куче на тръбата, а никога не ходете в тези тунели, за малко ще я си щупа и главата. Риби нямаше и от другата страна, и от тази предполагам, че тези, които са ме видяли вчера, вече са ги изяли или са пуснали мрежи вчера, докато аз не съм бил тук. Така че нямаше нито една риба, вчера 2-3 мърдаха, още със стъпването пореха водата, защото се вижда, понеже е плитко. Сега нямаше никакви риби, иначе са ги приключили. След като са ме видяли, че съм извадил и съм пуснал риба, са отишли и са ги измрежарили. Тъпо, но това е. От 7-8 години съм луд фен на стритфишинга. Винаги там съм си мечтал реките и каналите в София, река като тази, които минават през паркове, които идват от Витоша, да са едно страхотно място за хората, които да разпускат в града, могат да си уват преспокойно пастърва в парка. Стига да има някакъв контрол от страна на държавата и да поеме тази инициатива за развитие на този спорт в градска среда. За мен е само мечта, но ще ви запозная с човека, който се е взел наистина да го осъществи, защото едно е да си мечтаеш, друго е да поемеш цялата инициатива. Лично аз не го познавам, ще отида сега да се запозная с него. Ще им много интересно какво ще разкаже той за реките на София. Така се казва и Facebook страницата му. Правят различни инициативи, стрит култура, продават разни хендмейд неща долу в тунелите. Общо взето се опитват да го направят като в европейските столици. Защото това богатство, което минава през самата столица, вместо да са отходни канали, може да се превърне в нещо наистина красиво и ценно за всички, които живеят в този град. И не само в София, и в другите градове. Дори и румънците си развили този спорт, които преди години бяха много по-назад от нас, сега са 2-3 пъти по-напред от нас. А, ето, има и вълци в парк.
Та така, да отидем да видим какво ще ни каже човека за реките в София. Здравейте! Сега сме тук с Мартин. Мартин, който движи проекта Реките на София. Аз им викам каналите на София, но ти искаш да ги превърнеш в реките на София, защото това всъщност са реки, които идват от Витош. Точно така, няма какво да ги превръщаме. Те си реки, само трябва да ги оправим малко и да ги свържем с града. Да, това да ги оправим звучи почти невъзможно. Аз даже не знаех, мен приятел случайно ми каза за вас. Не знаех, че има млади хора, които се занимават с това и които искат да превърнат това нещо, което е като бунище в парк. Всъщност нещо подобно, както е в Амстердам. То дори в Румъния в момента има такива стритфишинг състезания. Просто тези канали ги използват по най-добрия начин и е любимо място за хората да живеят там. А така, при нас е просто като видят някой тук и се смеят или си мислят, че нещо не е добре с главата. Не е добре с главата. Да ни разкажеш малко за проектите, с какви хора се свързваш и как мислите да го облагородите това място и да разкажеш малко повече. Мястото със сигурност има много проблеми, всеки го знае това и може би това наслагване на това знание ги е заклемило като места, които просто не могат да се поправят. Но миналата година решихме да пробваме с един малък участък от реките и да ги превърнем в едни места за фестивали, за спорт, култура и то взе, че се получи супер, хората много се изкефиха, всякакви софиянци слязоха до... На колко човека дойдоха? Около 6000 човека, така стига, по проби. 6000 човека са ние, ние отворихме... А къде сте го правили? Три локации, едната беше на националния стадион, другата на Лъвов мост, точно под Лъвовия мост, и третата в зона Б5, където беше такова по-квартално. Стана чудото, хората бяха в реките, използваха ги като някакви невероятни паркове, снимаха, радваха се, усмихнати, не им се вярваше, защото никога не бях слизали, повечето от тия хора никога не бяха слизали долу, тук, да. А долу имаше музика, осветление, какво ли не. Единия от двата дни на фестивала заля ни ръката, случи се най-лошото. Да. Потопи всичко, мостове бяхме изградили, стълбища. Потопи ги, но не ги отнесе, което беше всъщност един много добър експеримент. Да. А на втория ден от фестивала грееше слънце и всичко се случи перфектно. Това бяха новите публични пространства на София, така както никога не са били досега. Да, и както сега... никога не са използвани до момента. Абсолютно. И фестивалът, каквато му беше първоначалният замисъл, прерасна в дългосрочна инициатива, като направихме едни архитектурни проекти, събрахме се с едни много добри специалисти по архитектура, инженерство и ландшафтна архитектура, заедно с главния архитект. Главния архитект на София. На София, то вие сте свързали на ниво столична община, просто да си правите абсолютно нещо. Да, и инициативата се припозна от НАК, припозна се от София План, които също са столично предприятие. Да. И така започнахме да развиваме вече проекта и този септември ще направим още един фестивал, който е вече по-мащабен. Ще бъде локализиран само на Лъвов мост, но ще е с много по-пълна програма за по-дълго време. Кога ще бъде това? 17, 18 и 19 септември. 19 като... септември, значи на 19 септември сме там. Аз даже може да пусна риби за събитията, така че да дойдат и рибари малко по-надолу, да не ви пречим на вашите ивенти. Да, и да не пречим на рибите. Да, не ги плашиме. Това е много интересно. Със сигурност ще присъствам на предишното неуспях. Значи има надежда това нещо да се случи и да се превърнат тези реки и тези канали в паркове. Ами има надежда, щом се случи веднъж за два дни в малки пространства, ще се случи пак този септември. И идеята е да се случва все по-голям мащаб, като има възможности за това. Има страшно много европейски средства, които просто трябва да се пишат проекти и да се усвояват тия пари и да се превръщат тия канали малко по малко в паркове. Има как, за всичко има решение, особено за това не е някакъв чак такъв невероятен градоустройствен проблем, който никога не е срещан никъде другаде, напротив. Да, дори като дойде висока вода и може да се направят устойчиви пейки и устойчиви стълби, които абсолютно, да издържат. Абсолютно, те дори вашите времените са издържали. Абсолютно, да. Като точно така, инженерите имат решения за тези проблеми. Има много по-сложни инженерни решения. Много хора в социалните мрежи, това го видях в коментари под статии за фестивала, много хора бяха такива, не, това ще отнесе всичко, тия какво правят, ние пари на вятъра. Веднага с негативизъм. Да, и то може би 40-50% от хората бяха, поне в коментарите, бяха супер такива негативно настроени, наплашени, че нещата, които се правят, няма да са устойчиви, но не, така е хора. Има мостове, има всякакви съоръжения, тръби, които минават през реките и те не са повлияни от тези наводнения, които наистина са сериозни, но с правилното инженерство, затова има инженери.
може да се направят нещата, особено така стъпка по стъпка, локация по локация, да кажем първо Лъвов мост, после Орлов мост, да отключим малко по малко. Даже не знам дали знаеш, ето тук по-надолу, на този мост или на следващия има минерален извор. На следващия мост има минерален извор. Да, не го знаех. Това не го знаех. С страхотен дебит течеш ми, то още седат горе. Да. Може да пипнеш тръбата, топла минерална вода. Тук има баня в Лозенец, която е разрушена, така че всичко може да се направи, включително тук открита... И джакузи с минерална джакузи. Вода. Ами реално ни трябва едно джакузи да отвинтим етапата, не е толкова сложно. Ще оставя Facebook страницата линк долу в коментарите, както и линк в описанието, може да я посетите. Наистина се изненадах и много се зарадвах, че млади хора са организирали цялото това нещо, което аз сам съм си го фантазирал и представил как тази река може да се случи като в другите европейски държави, да бъде облагородена, да има риба, да се пази, въобще да се пази и чистота, някаква такава култура. Но ето, че вече има хора, които действат по въпроса, и то не действат само с приказки във Facebook, и са свързали с институциите, имат план, което наистина ще се радвам да схванете някой европейски проект и да успеете да го направите. Фондация Колективът. Това е нашата организация, като това, което ние правим е събираме талантливи млади хора, които наистина имат желание и възможност да помогнат по някакъв начин. Едни го правят с знанията си по архитектура, завършили в най-добрите европейски университети, други пишат, защото голяма част от работата ни е свързана с писане, трети намират финансиране. Може да видите фестивал миналата година, събра над 10-15 спонсора, просто супер много бизнеси ни подкрепиха. И така, и това е идеята на Колектива, че събираме различни хора с различни умения и таланти, и обединяваме енергията си, и можем да минаваме през стени и да превърнем тези реки в паркове. Това наистина е нещо уникално. Това наистина е нещо уникално. Ударете един лайк за тази идея. Аз лично с каквото мога ще подкрепя в участие, ще дам гласност. Нали, това, което мога да направя, да дам гласност в YouTube и да стана от малките спонсори. В смисъл, не мога да подкрепя с много, но мога да и да спонсорирам. Супер, може да дадеш някакви рибарски неща. А какви, какви хора ви трябват? Какви хора? Ами... В екипа, защото при мен ме гледат всякакви хора, от чистачи в автомивка до програмисти до абсолютно всякакви. Да, разбирам. Ами основната ни част от екипа се състои от архитекти, ландшафтни архитекти. Трябва ни някой маркетинг специалист. В момента имаме, но имаме нужда от повече. Да, повече. И някой човек, който се справя добре с продажбите, така че да се свързва с спонсори, да представя идеите ни и да намира финансиране за тях, защото идеите ни наистина са примамливи за спонсорите. Все пак това са централни софийски пространства, които имат голямо медийно отразяване. Та спонсори ни трябват, разбира се. Общо ето, всеки, който има желание и някаква идея как би могъл да помогне, е добре дошъл да се свърже с нас и винаги можем да измислим нещо. Много хора се свързват с нас и успяваме по някакъв начин да извлечем ползата от тяхното желание да помогнат. Да. Това, което мога да направя с маркетинг и да разпространя идеята по всякакъв начин. И ще дойда и есента със сигурност. Идеално, добре си дошъл и всички, които искат да дойдат. Между 17 и 19 септември правим фестивала с опция да го удължим и за по-дълго време, но сега подготвяме така техническата част да видим дали ще е възможно. А ти ми беше казал, че има някакви, които са си предлагали хендмейд неща, купували си някакви неща или бъркам? Абсолютно, точно така. На фестивала миналата година, а и тази, миналата година имаше много артисти, които направиха изложби на техните илюстрации, фотографии. Други хора продаваха килими на Лъвов мост, направихме нещо като модернизиран битак, събрахме на едно място. Това е уникално, човек. Да, и се продаваха, хората си продаваха всичко, дрехи, обувки, сестра ми беше там, тя си отвори едни щандове гигантски, продаде всичко, останаха и две парцалки там. Та става много интересно, ще направим един битак, един пазар с изкуство, с дрехи, с какво ли още не. Следете ни в социалните мрежи, в страницата на Реките на София, страницата на Колективът, там ще публикуваме... Във Фейсбук. Да, във Фейсбук. Да, ще оставя линкове и за двете. И там ще намерите повече информация. Скоро ще обявим фестивала за тази година, както и в Инстаграм, там също може да ни намерите. Това е наистина уникално. Не знам, аз само като го слушам това нещо настръхнах. Надявам се и вие да сте супер хайпнати от тази идея. Заедно можем да постигнем повече. Нека ги подкрепим. Аз ще следя нещата отблизо, така че ще се видим с всички вас на фестивала. Ще отворя и аз там Сергия. Айде, чао и до скоро!